изпълнен по най-малкия детайл. Сградата съчетава в себе си доста функции, като основната й функция е да събуди влечението към природата. Моля архитект Невена Русева и архитект Пламен Русев да заповядат, да ми разкажат повече за своя проект и да получат това. Още на ниво идея и да бъде вписан максимално хармонично в средата, в която е. И в крайна сметка, дори най-малкият детайл беше означен и затова заложихме на материал, който е качествен и има своеобразна структура. Не само функционално, но и естетически. Това е подход, който ние използваме често и имаме удоволствие от това нещо. И предполагам ще продължим да го правим.